7 и 10, понеделник, Европа сутрин. И като всеки понеделник очакваме прогнозата на синоптиците. Следващите минути за Добромир Николов и Петър Янков. Здравейте и добро утро! Здравейте! Какво време ни очаква тази седмица? Сега ще разберем от синоптика Петър Янков. Добро утро, господин Янков! Студени температури последните десетина дни, сняг, който не може да се стопи заради тях. Какво време ни очаква тази седмица? Добро утро на вас и на всички зрители на телевизия Европа. Зима е и е студено. Днес ще превалява сняг в Западна България и крайните южни райони. Отново под влияние на една хладна вълна, която се премества от северо-запад и ще премине през Балканите. Сериозни валежи ще има в нашата южна съседка, Гърция, но бързо ще отминат. Още от утре, вторник, валежите временно ще спират. При нас ще премине една вторична вълна с усилване на вятъра и понижение чувствително на температурите, така че вторник ще бъде мразовит с слаби снеговалежи. Очаквана снежна покривка за този период в началото на седмицата между 5 и 10 см, като повече ще вали в Западна и Централна България. Източните райони ще бъдат защитени. В сряда ще бъде студено, но през деня ще започне едно постепенно затопляне. Съвсем слабо, разбира се, тъй като въздушните маси, които ще се пренасят във височина, ще бъдат с слаби ветрове, тъй като във вторник северо-западният вятър ще бъде силен, но той в сряда ще отслабне и студения въздух ще се затисне от тези топли въздушни маси, така че през втората половина на седмицата мъглите у нас ще бъдат често явление и повишението на температурите ще бъде в тези райони, където облачността ще се разкъса, ще намалее. В колко ще паднат още температурите, тъй като сега не са особено високи? Се очакват между минус 11 минимални температури до минус 5, минус 6 градуса, а през деня ще се задържат отрицателни, около минус 1 до максимум 0 градуса. Видяхме, че в Кнежата тази седмица беше много студена, която отмина, минус 20 се стигна. Еми то там е традиционно студено, но от репортажите, които успях да видя по електронните медии, видях и едно неправилно измерване на температурите, тъй като метеорологичните клетки бяха просторно отворени. Има се изисквания за измерванията. Естествено, при тези отваряния и температурите се понижават чувствително, така че не са точни. Но там са си райони, които по местни орографски условия се получават, особено при изяснявани, наличие на снежна покривка, след преминаване на валежните зони с сняг, се получават такива температури. Все пак януари месец е месеца с най-големи амплитури. Средните екстремни минимални температури са от минус 22, минус 24 градуса до екстремните максимални 22, плюс 22 градуса. Така че ние сме свикнали на амплитуди в този месец от порядъка на 40 градуса. Условията в планините какви ще са? Има ли лавинна опасност след трагедията, която се случи в Банско минало седмица? Снеговалежите ще бъдат от сух и по-лек сняг. Силният вятър във вторник ще създава условия за навявания. Те ще бъдат слаби, но все пак наличието на вятър ще създава условия за повишаване на лавинната опасност, особено в планините от Западна България, Северо-Западна, където има условия за по-интензивен снеговалеж. Визирам Западна Стара планина и Пирин, по-стръмните планини, но в Пирин снеговалежите ще бъдат по-слаби. Снежна покривка 10-15 см нова ще се създават такива условия, но тази повишена опасност, която имаше от предишните валежи, няма да я има.
Сега, при този снеговалеж, който мина от мокър, тежък сняг, вие виждате как се сменяше дъжд, сняг, в планините много тежък, мокър сняг, беше едно предвидимо състояние за повишена лавинна опасност и мисля, че трябва да се вземат сериозни мерки по опазване на живота на скиорите и тяхното успешно и приятно пързалене, тъй като при тази обстановка всички специалисти знаят, че лавинната опасност е много повишена. Тъй като по-предишния валеж беше от сух сняг, следващия мокър, с вятър, навявания, значителни валежи, при което се създава една нездрава основа и приплъзване на този новонавалял сняг в Пирин. Новите валежи бяха от порядъка на 40-50 см, значителни, така че се създава една снежна маса, която няма здрава основа и лесно се приплъзва. Така че тази обстановка се знаеше, но в края на краища, след като един скиор е решил да направи нещо, много трудно могат да го спрат и съответните органи, които се грижат за сигурността на туристите. За финал накратко, ще има ли затопляне след края на тази седмица, която е в момента? Затоплянето е в средата на тази седмица, след което идва едни студени въздушни маси, които ще понижат температурите в рамките на средните климатични. Между минус 7 и минус 1 градус ще бъдат минималните температури. През деня ще се повишават до 2-3 градуса по плюс. Близки до средните климатични за месеца. Като сериозни валежи в дългосрочен план се очакват в периода 23-24 януари, 27-28 и в края. Характерното е за втората половина на януари, че не се очакват толкова ниски температури, които да превишават минус 15 градусовата бариера в страната, така че очаква се в дългосрочен план едно по-нормално време за януари месец, по-топло и с температури малко по-високи от средните климатични за месеца. А те са минимални между минус 7 и минус 1 градус и максимални от минус 1 до 5. Благодаря ви за този коментар, за прогнозата за времето за тази седмица. Колеги, към вас. Благодарим ви и сега тук въобще не се въздържам да кажа Добромир Николов и Петър Янков и изненадващо добра комбинация за началото на работната седмица. Нали разбрахте, в Кнежа веднага да се координирате и да промените показанията, защото нещо на Петър Янков не му е съвсем чиста работата и скиорите много внимателно в планините, лавината опасност остава. Спорта сега, новините, след което Васил Велев и Еленко Бошко в студиото на Европа сутрин.